Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Need for Speed Payback. И така хората, че в момента се намирам в едно магазинче и имам трейд карти, така че мога да ги използвам, да видя обаче за какво. Започваме с турбото, което коства 3 карти. Да видим какво ще ми се падне. Ролваме. И... Добро е нещо добро. Outlaw Nitro Turbo, окей. Ами това значително ще подобри нашата кола. Красота. Директно го еквипвам. И сега имаме ли нужда? По-скоро блок. Добре, дайте да ролнем на него, да видим какво ще ни се падне за нашото Subaru. Хайде. И... Брейкс. Окей. Това отново подобрява абсолютно всичко по колата, както виждате. Така че директно го замесвам. И мисля, че в момента само хед ни липсва, така че ще ролна и за него. Искам да е за acceleration. Отново спирачки. И... Подобрява доста спирачките. Хор спида ни го дига с 5. То спида 266, еми. Еквипвам и... Да пробваме и за ауспусите или за ECU-то. Нека е за него. Хайде. Моля ти се, този път искам acceleration. Падна ми се спид, карбон. Това изглежда яко, само че airtime ще ни се увеличи, но не ме интересува. Не го повишава кой знае колко. Така че слагам го и както виждате вече топ спида на Subaru-то ни е 267 и horsepower-а ни е 379. Да им покажем как се играе. Това ще бъде по-трудно, защото е от по-високо ниво. Но аз съм готов. Давай момче! Газ до дупка! Колата ми е офроуд, така че не се притеснявам да мина по този път, нали знаете? Сега тук ще чойтваме. И то доста. Газ напред! Къде да пътя? Гледам чекпоинтите! Хе-хе! Мамо! Като я подобрих обаче, си има разлика. Проблемът е, че и по-трудно се контролира с тази скорост. Но се справим. Виждате колко съм пред тях. Хайде, моето момче, давай. Оле-ле. Я чакай да си карам по пътя. О, не, този ме настига. Това е лошо. Е, сега тук взех малко нитро. О, не мога хвана пъти, това не ми харесва. Абе, тук ли е по-пряко? Често казано не знам, то се лушкам постоянно. Имам чувството, че съм дебе в люка. Мале. Пътя наистина ужасен. Колко още става? Оле, накрая съм, добре. Трябва да го спечеля. Тук се ударих, тук се ударих. Не се забави кой знае колко. Газ, газ, газ. Ето го финиша. И... Хайде. Бум. Финиш, I'm bitches. За 1.48. С 9 секунди по-добре от това, което трябваше. Сега да видим какво ще ни се падне от картите. Отново избирам тази посредата. Турбо с джъмп и спид. Оу, да. Със сигурност го слагам. Ето така. И сме готови с тази мисия. Ето че в момента се намираме на последното състезание от тази лига. Така че започваме голямата битка срещу онзи, който там говореше до сега по телефона. Залозите ги махам, защото не искам да губя пари. Знам, че са лесен начин за изкарване на пари. Но пък ви може да стане така, че да не го изпълня. Ето го нашият приятел. Кара с бясна скорост. Спира плътно до нас. Кулите са ни абсолютно еднакви. Така че да видим.
чие Subaru е по-бързо. 3, 2, 1. Айде, приятелче! Трябва го скъсам още в началото. Опа. Това не беше предвидено. Нищо. Сега ще му дам за душичката на Удо. Fresh Meat ли ви каза? А, бей. Добре, добре. Ах, след този апдейт много трудно карам тая кола. Много занася. Нищо. После ще се фокусираме върху състезанията на асфалт. Така че едно от последните оффроуд състезания от тази лига, де. Ще можете със сигурност, предполагам. Няма значение, но е ясно, купон винаги ще има в тази игра. Така, сега тук имаме гаден завой. Газ до дупка. Оле-ле, оле-ле, предстои ни скок. Предстои ни скок. Дай газ! Уху! Стабилно си полетях. Оле-ле, както казах, колата не се удържа. Това е основен проблем тук сега. Газ, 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 газ. Ето, че сме на пътя. 4 км! Мале, какво е това състезание, бе? Аз минах силно 2-3 км. То край няма. Абе, тука не минахме ли преди малко? Само усещам, че го скъсах, пък не знам. Ще видим до края какво ще стане, де. Да носи запази преднината. Част с моите любими глупости. Той отзад има очи, бе, приятел. Ще си събирам нитро сега и после ще го пусна на някоя по-дълга права. Тук така или иначе карам с добра скорост. Да, това е същият маршрут. Сега този завой се опитам да го вземам по-добре. Ето така и сега. Наскока. Газ до дупка. Хайде, момче. Доста твърдо приземяване. Газ, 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 газ. Гледам, шансовете му намаляват. Интересно, че не е на обиколки. О, ето го и финиша, бе. Някъде пред нас. Това ме умори. Гаддемит! Чей, гаддемит! Хайде! Много ясно. Избираме това по средата. Блок с пирачки и нитро. Оу, страхотно. 400 конски сили и топ спид 288. Красота! Минахме и целият квестлайн. Сега ще получа ли някаква награда. Това беше Лига 73. New car unlocked at the dealership. Dodge Charger. Супер! Още една кола имаме. Коя е тя? Nissan Skyline GTR. Красота! Още една! Хо-хо! 180SX. Добре, отключихме 3 нови коли. Така че следващия път, ако желая вече, мога да се закупя някоя друга. Сега, хора, съм се втурнал да търся едно нисанче, което трябва да се намира ето тук. Така че... Да видим, ще го намеря ли на показаното място или не. Уля-ля! Ето го! Взимаме дирекшена и... Хелло, леди! Новото возило! О, темит! Мале! Има да ги търся. Иначе това е Nissan 240ZG 1971 година. Ами да ги открием! Хора, някъде тук трябва да е тази част, само че аз не ви... А! А! Дрънка!
Къде? Някъде тук. Ето там има нещо. О! Май го открих, трябва да скоча обаче, за да не заобикалям. Това ми отне време обаче, че на много шибано място е сложено. Ще скоча ли? А! Ами да, успях. С 300 зора. Вижте на колко тъпо място е сложено. То ми го показва там, а пък всъщност е толкова надолу. Взимаме тази част. И вътре какво има? Ще видя ли? Не, само я взех. Остават ни още 3 части. Така, да продължаваме. Оп, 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 оп. Някъде. Някъде тук. Чакай, аз къде съм го маркирал? Дали пък не е там горе? Я да видим. Тука оттихна. Ама... Ако не е тук, не знам. А от тука да скоча. Ето го! Уу! Успяхме да открием и следващата част. Бум! Това е част от предната броня. Ми хора, с другите части не знам какво се случва, обаче не успявам да ги открия, така че вече стана 1 час клип, а вие сигурно ще видите 10-15 минути от него, защото с това цялото разкарване времето ми отива по дяволите. Така че надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и благодаря, че гледахте. Bye-bye!